И ако пататника е типично родопски специалитет, то качамака е любим във всички краища на България. И днес ще научим много за този лесен на пръв поглед за приготвяне специалитет. Макар че силно казвам специалитет, но той може да бъде и такъв. Тодор Каневски е истински експерт по темата качамак и сега ще ни разкаже всичко, което знае. Казахте, че специалитет за днешно време, но на времето качамака е била една от основните ястия на родопчанина. Той се използвал вместо хляб. Хлябът е бил кът тук. Затова, защото се е сеяло много малко и се е снабдявало с зърно от Беломорска Тракия и Пловдивска Тракия, което стои на 100 км от тук. Много трудно е ставало, но пък е било много по-удобно за горбечиите, за овчарите, че не са използвали пеш, а направо с едно бакърче, брашното и по път може го направи, и на мандрата може го направи, и във къщи се е правило. Продуктите са 400 грама царевично брашно, 200 грама пържено краве масло и сол на вкус. Тук ще направим горе-долу за 2-3 порции в този съд. Съда се определя спрямо порциите, спрямо хората, колкото са вътре. И само се обръща да се види дъното. Това значи половината е вода и половината нагоре го насипваме с брашното. Водата като заври се отстранява. Може да. Отстранява се и почва насипването. Направо с ръка сипва се, брашното не потъва. Остава отгоре. Брашното е царевично, както виждате. За качамак се избира по-остро брашно. Даже като го меляхме по единиците едно време, се поръчваше по-остро. Сега има различни видове. Какво означава брашна, по-остро? Какво се има предвид? По-остро, по-едро значи. Едро защото, да, защото ситното не може да се обърка хубаво. Остава на гранулки. Заглаждаме го отгоре хубаво, слагаме го на котлона и като почне да надига, правиме баркачката, предварително я намокряме. Точилката правиме... е баркачка. Всъщност да. Това е специално за качамак, нали? Това не е точилка, баркачка си, защото бърка качамак. И правиме и такива няколко дупки. Вече 6 отвора. След като е келкетал качамака около половин час. Варя ли означава келкетя? Набавен огън, бавно е врял. А, къкрене? Да, къкрене. Келкета. Родопски. Разчупваме го и преценяме дали е много водата. Ако прецениме, че е много, можем да отсипиме малко. Овчарите са използвали този трик удажиите. Те, които са домакините на дадена мандра, са отсипвали, нарочно са слагали повече вода, за да отсипят, да ни правят втори път каша, а използват това за каша. Да, подправят я малко с зърмица или с месо, с сиренце, каквото имат. И дробят от качамака, от сухия качамак, и това им е основното ядене. След като прецениме, че е нормално за бъркане, в случая, почваме да разбъркваме, ако е голям съда, си има специално сковани дъски и се слагат на земята. От едната страна пази да ни цапаме стената, от другата страна отдолу пази да ни цапкаме на пода, а третата дъска запъваме съда с крака и почваме с двете ръце да бъркаме. Да. Когато е голям съд. В ролята на а тук ще го дъските... бъркаме. А, нека, поддръж малко. Аз ти поддържа, нали това казвам. Затова, когато е в голям съд, е искало доста бъркане. Припитиме го хубаво. Притискаме, припитяме. Да, припитяме.
Ако го ползваме за сух качамак, с лъжицата спрямо възрастта на човека, който ще го яде, изкарваме следните топачета. Това е за дете. По-голямо за по-възрастен. Разпределя се на всеки по-равно. Аз съм като едно голямо дете. Може би две топачета трябва и да... И това е нормалният шамак за сух. За да направим просаник, или както му викаме ние параник, трябва да е малко по-рядък качамака, за да може да се разцели хубаво по... Казвате му по-параник. Параник. А, само параник. За да не се отлепя, да не залепва на лъжицата, може малко да натопиме в маслото, което предварително е припържено масло. След като разцелиме хубаво в тавата, правиме, да не е много гладко, но го правиме лочки, за да може да се задържи маслото. Лочки може би означава лодки? Не. И аз така бях, си помислих. То подобно на лодките, да, за да задържи мазнината. Добре. Изсипваме и това е накратко най-лесният начин за истинския родопски качамак. Изсипваме масло, ама доста. Да, знаем. Трябва да е блажо. А, така. Въртиме го да отиде навсякъде и в краищата. Да поемат лочките. Така, ако имаме масло, с дърмица, слагаме с дърмица. Да. Може месо, може сирене, отгоре кой, който иска по вкус. Един литър вода се загрява до кипване и се посолява. Тогава тенджерата се маха от котлона. Изсипва се царевичното брашно. Заглажда се повърхността. Слага се тенджерата отново на слабо загрят котлон. И правим 5-6 дубки с бъркачка или дебела точилка. Така на слаб огън се вари около 30 минути, без да се разбърка. И след това започва енергично да се размесва. Качамака се прехвърля в тава, притиска се и разтиля с намаслена в пържено масло лъжица. Правят се кратърчета или лочки и се полива качамака с масло,